че аз съм Пеп, знаете ме. И днес ще играем една нова игра. На име Snowball еди какво си Fights. Ето тук прочетете Snowball Fights. Имаше и нещо друго. Хора, ще се върна като се съберем хора да започваме играта. И ще дойде след малко. Хора, ще започваме един също. Трима станахме, супер! Аз съм най-дефенднат. Паднах. Какъв късмет вадя, че съм ето в този ъгъл. Вижте каква стена ще си направя. Големичка е вече даже. Давай така. Така да се посъбере малко. Започваме файта. Така, малко барикейд. Както аз му викам барикейд. Хайде! Юху! Хора, ще приклипа, идвам. Хора, продължаваме. То ме цепи. Чакай малко, бе. Не сега те отепах. Ах, ти, подъл. Ти, как смееш? Ах, ти бе! Остава тук е. Строй! Не! Хайде! Щи! Yes! Хора, победих! Виждате! Аз победих! Ето и картичката, която е за мен. Вижте, 2 сърца са ми взели, аз ги победих. Ах, как лагвам. Хора, ще си играя още една игра и идвам. И ще спирам крипа, де. Не идвам. Супер! 200 ни. Такова. Супер. Да не ме пусне ето там в средата, защото понякога така прави. Дай сложа чиста. Така. Чист. Лагни, така. Лак. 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 Вижте как лагва. Супер! На мен даже ми е хелпнато
Мен къде ме пусна, добре. Тук ще загуба. Хора! Така. Започвам. Хора, извинете, че мълчах, но беше това невероятно. Епично. Давай! Победих го за втори път подред. Хора, аз съм невероятен. Виждате. Отново се извинявам за дългото не говорене, просто това беше ужасно невероятно. Беше много напрегнато. Хора, това ще отклипа. Дано ви е харесало. Абонирайте се за канала ми и очаквайте за 30 абоната клипа, къде ще снимам на 5 игри едновременно. Две от тях ще са на Гарио и Майнкрафт. Другата сигурно ще е и на FIFA. Ама останалите 3 не знам на какво ще снимам просто, хора. Абонирайте се и за Gaming Speed Team, къде сме си направили тим с още малко ютубъри, не чак толкова известни. И хора, това ще отклипа. Много ви е харесало, абонирайте за канала ми отново и бай-бай!